Здравейте! Продължаваме да изучаваме българските народни хора. Днес ще научим пиенинското хорце Араб. Той е в 2/4 такъв размер. Много лесно и хубаво хорце. Забавно. На него имаме няколко по-високи спусъка. Вижте го веднъж цялото. Имаме раз и, два и, три и, 4 и, 5 и, 6 и, 7 и, 8 и, раз. Имаме 4 по-високи спусъка, вече го знаме това движение спусък. Кръка отива напред, но за пиенински край е характерно, че тези спусъци са по-високи. Имаме 4 пъти тези спусъци. Имаме раз и, два и, 3 и, 4 и. На 4 и оставаме в същото положение, леви крак и в спусък горе. Още веднъж първата част имаме следното. Раз и, два и, 3 и, 4 и. Още веднъж. Раз и, два и, 3 и, 4 и. След което имаме стъпки назад. 5 и, 6 и. 2 стъпки назад имаме. 5 и. На 6-та стъпка се завъртаме към центъра на хорото и на 6 и имаме пауза. Ето пак последните два такта, 5 и 6 такт имаме следното. 5 и 6 и. Още веднъж само 5 и 6 такт и 5 и 6 и. Цялото хорце до тук, първите 6 такти изглежда така. Раз и, 2 и, 3 и, 4 и, 5 и, 6 и. Още веднъж само до тук. Както виждате, изходното положение на ръцете свити в лакти. Раз и, 2 и, 3 и, 4 и, 5 и, 6 и. Останете само два такта. Завършили сме напред към центъра на хорото. На 7 и имаме, на 7 имаме леко кръстосване на 10 вляв, 7, на 7 и връщам. И на 8 имаме 2 стъпки в посока на хорото. Или последните два такта бавно ще изглежда така. 7 и 8 и. Още веднъж, само последните два такта, 7 и 8, имаме 7 и 8 и. Както виждате, на 7 ръцете, правите и малък люш надолу, ги връщаме веднага. Още веднъж 7 и 8 и. Още веднъж само тези два такта. 7 и 8 и. Поначало цялата фигурка, бавничко. Раз и, 2 и, 3 и, 4 и, 5 и, 6 и, 7 и, 8 и. Раз и, 2 и, 3 и, 4 и, 5 и, 6 и, 7 и, 8 и. Раз и, 2 и, 3 и, 4 и, 5 и, 6 и, 7 и, 8 и. Раз и, 2 и, 3 и, 4 и, 5 и, 6 и, 7 и, 8 и. Добре, сега го направим с музика.
Amen.